когато е 12:30 вечерта, но ти сядаш да снимаш. Няма ярове, всичко е точно. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, искам да благодарим на нашите партньори от WinBet, че ми предоставят моят промокод в техния сайт. Вие вече много добре знаете, при първоначален депозит имате шанс да получите бонус до 100% или 200 лева или евро, съответно ако акаунтът ви е в евро. При вторичен бонус до 50% или 50 лева и при трети отново бонус до 100% или 200 лева. Не играйте казино, ако сте под 18, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. Разбира се, ако искате и още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. На 500 000 абоната ще има супер готини награди и освен това ще има изненада за вас, която съвсем скоро ще ви разкрия. А сега да видим какво ще открием днес. So, what do you think? Я, какво мислиш за колата? Baby, you want this close to being single? Е, на толкова малко беше да остане сама. Правилно. Само аз си мисля или доста малко момичета се съобразяват с това какво правят в колата и как го правят. Точно миналия път попаднахме на един TikTok как едно момче беше взело токчетата на момичета и ги стържеше от тротуара. Съответно това, което тя прави на него с колата и джантите му. А тук що беше на косъм направо да съсипе вратата. Искам та... Дана, айде идвай. Знаеш колко готин кой ще бъде. Те обичам само платонически. Аз не знам какво означава това, ама аз искам та наиба. Ти даш някъде да кажа. Когато мъжът определено разбира какво тя му казва. Ти малко няма мапам да бъде, ще ги бъде ли тия пичове? Ала, братле, тие дали ще стигнат педалите? Ей, ти бе, бе, ту бе, търмаха. Това, ева, пичове, давай, давай. Давай, давай! Направили са ги сено в малка количка. На котсто тиктоковете просто къртят. Holy shit! Ретро конзоли! Олене, майко! Играл съм на такова! Въй! А, спомените ми! Мале на стария телевизор. Оле, пистолетчето! Дали не беше същото? Леле, да видиме. Коя е играта? Касетата! Штрак! Гъкъм! О, не! Хора, ето с такива игри израснах. А не с GTA и модерните работи, които са в момента. Къснедяхи! Бам! Бам! Дупчах по телевизора. Знаете ли колко се вживявах? Търкавах се по кинима, не бях супергерой. И като цяло не съжалявам, че бяха такива игрите. Мале, това някъде може би го имам на тавана. Трябва да се кача и да се проразровя. Такава антика просто... Пича ще се бръсне! Така, мога ли да питам какво тръгна да бръснеш при положение, че аз се считам, че нямам брада по принцип, пък ти беше гладък да не казвам като какво. И сега този човек ни показва как... Аха, да. А, игра игри на... Да, добре. Точно това прави и той. Според мен тук се опитал просто да подчертая лицето си. Дай! Дай! По-бавно, по-бавно, по-бавно ще падна, бе! Що с маняк като настъпи направо? Нека видим колко хора могат да познаят кой е този български град. На китарата, възможавата, той... Нека видим колко хора могат да познаят кой е... Някой е написал Лас Вегас. Да-да. Чакай малко. Ами това ми беше голяма подсказка, защото познавам човека, който е написал Лас Вегас. И почти бях сигурен, но сега вече съм сигурен, това трябва да е Велико Търново. Нека проверим в коментарите. Да, се опитвам от компютъра.
Търново. Ето го, Ванката първия. Да, Велико Търново. Познахме. Опитай се да не се смееш. Леле. Саше го. Милото бебенце. Оле-ле, това май напълни газ. Ай! Лили, какъв тупаник. Баба, меца те опласи, а? Нещо ти беше. Яба, това все едно някой дух го облада. Чак ме стресна. Какъв ти бибата ли? Миличкото. Деба парите и тръгна да бяга. Евала. Ам пълни резервуар с... Замина колата. Момчето се опита да мине нефтино, обаче няма как за жалост. Стани, стани, стани! На кола, пич! На пушпа! Не, вижда ли, това е ефект ли? Какво е това? Не, усети го! Паник ба! Беги бе! Holy shit, къде? Стани, на пушпа! Гледна за малко, обаче май няма видя хубаво, не знам. Значи, ако до мене мине акула и я видя толкова близо, и аз съм като онова бебе. Моля, ме снимаш. Може ли да ме снимаш, я да видим. Как ще излезе снимката? 3, 2, 1 и... Бах ти трола! Ива, моля, ме снимаш. Милото момиченце. Все пак беше сладко. Тинко, много си гаден. Ей! Този му държи люката. Саша го изстреля ли, какво ще стане? Погледна за малко на някъде. Замина човека. Джетпак. Въй. Това беше нашумяло най-много по времето на GTA San Andreas. Наскоро не съм виждал такива неща да публикуват в интернет толкова много. Определено би желал да тествам такова нещо. И преди това да си запаля свещичка, разбира се, да не се размажа някъде. Оле-ле! То тъскла ще се разпадне, бе! Въй, той жабката! Абе, това сигурни ли сме, че е кола или хеликоптер? Ам, той я потопи бебето! Той е с памперс! Ей, маняк! Аз сега ще се отдавя пък! Леле! Той изплува! Вижте го! Моля! Тук що се почувствах най-големия отдавник на света. Няма да коментирам. И сега Роналдо за топката! Олеле мале! Вижте го само! Добре де! Доста добре се справи за килограмите си, ама накрая малко късмета му изневери. Кое е нещо, което никога не би направил в легото, освен златния душ? Честно казвам, не съм привърженик на тройки, четворки, органи. Груповите там, да, изпълнения. Да. Права ли си? Случва ли ти се? Не, не. Имало сте предложения, естествено, но... Това и на мене ми е супер гнусно. Някакси, аз не обичам да делям. Нали? Кое е нещо, което никога не... Парите уж не ми говорят, ама моите ми казват чао. Еми, случва се понякога. Когато ми кажат да се държа адекватно... Как си застанала? Далеч! Вампир! Пах ти смеха! Майка зелена кафе при приятелка! Стига, че като таулетия... Може да е гладно, бе, Саше? А, не е гладно то. Преди малко яде, да няма да ми яде по 10 пъти. Няма да свиква, то че бебешкото мляко стана скъпо. Няма как да стане. Поплати го още малко, може и да повърне. Няма как да стане. Нали? Как така, бе, Саше? Ето като термоса съм докарала. С малко водичка, айде. Бе, Саше, какъв е този термос, бе? Е как от термос да се учи от малко, още от термос да пие. Нали? Ма ще се задави? Абе, нали, бе, бе. Дръж сам, бе. Държава! Никво? Термос като термос? И са бебето! Как си хранила? Следва продължение, добре, очакваме го!
На ракия, днес на водка. От миналото видео разбрахме, че микробите изобщо не харесват ракията, а водката. Слагам капка от популацията от микроорганизми, които отглеждам. Микробите са навсякъде около вас и голяма част от тях са болестотворни. Слагам няколко капки от водката, а тя чрез дифузия се разпространява в пробата. Еукариотните клетки се забавят и не след дълго мембраната им се разпада. Изводът е, че както ракията, така и водката помага за дезинфекция. После се чудя защо съм толкова често болен, като до сега не съм пробвал алкохол. Май трябва по-скоро да започна и аз да жуля. Яба! Това съм аз с сокчетата. Тук ги имам, тук ги няма. Най-забавният escape room fail. Лери, слиза нещо отстрани! Пич! Пич! Пипна момичето! А! Тоя пич хвана изрода и почна да бяга с него! Кога ли ще осъзнае, че това не е приятелката му? Представям си на нея какво е било. Айде пак, Емили! Този път покрива нормативи! Малкият е, готов съм! Или готова съм, не знам. Пъргавичка е! Но не колкото и тротинетката й, която може да си купите за 7000 лева от OLX, защото я продава. Или 8000 беше, не помня и аз. Леле, Боже! Ей, мръсници, знам какво си представяте в този момент. Няма да поглеждам коментарите, ще ми стане лошо. Ох, трябва да погледна, няма как. Третия коментар на София. Това е първият ми път и като почне... Да. 10 минути след като минеш на статус сингъл. Какво става, бе? Когато мачката се заяте. Пусти, бе, демоне. Ай, Мигел! Ле-ле-ле-ле. Та котка направо му съсипа здравето. Много ми харесва аутфитът ти. Мога ли ти направи една снимка? Правя портретна фотография, нещо от сорта на непознати хора. Имаш доста матрикс вайб. Най-накрая някой да го направи в България. Да видим. Надявам се на добри резултати. Добре. Следващата моля. Като цяло хубави снимки направи. Ама според мен с този аутфит, ако беше я направил на някоя така затънтена уличка, ще стане още по-брутално. Надявам се скоро да го срещна пак това пичи с нещо подобно. Да, документи. Не се плаши, бе, вързан су! Да, документи. Майтап е Уили! Миличкият полицай. Това трябва да го пробвам някой път, ама не са ме спирали скоро. Като се замисля, откакто се върнах от Англия, са ме спирали май само един път. Както и да е, няма значение. Хора, до тук ще приключваме с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!